С Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Честит празник на всички военни и на именниците, разбира се. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Спомнете ли си краденето на бизнес в разследването 8-те джуджета? Разследване, от което се заинтересува дори посолството на Съединените щати в София, но не и българската прокуратура. Е вчера в комисията по ревизията на Народното събрание избухна политически взрив, който надмина всичко и предизвика истерия в ГЕРБ. А послушните му телевизии с прислужващи уж журналисти скриха шокиращите за Бойко Борисов факти. Както снощи, пръв, затова тук съобщи Атанас Чобанов в комисията за ревизията, свидетелства едрия агробизнесмен Илчовски. Той разказа коя е Мата Хари, направила снимките с палнета на Борисов, всъщност проститутка за 5000 лева. Как е измъчен в ареста Миньо Стайков, собственика на Винпром Карнобат, за назидание на други непокорни бизнесмени. Какви заплахи отправила министър Аврамова, как собственикът на Градус Ангелов и на Геотехмин Вутов са подарявали кюлчета на Борисов. Скандалът обаче придоби ново измерение, когато депутатът от ГЕРБ Манов, който е завършил спортно и милиционерско училище, което сега гордо се нарича Академията, той нахлува в залата, започна да крещи в опит да спре тръгналата лавина от разкрития и до някъде успя. До утре обаче. След малко ще чуете, може би, най-ведрата част от разказа на Илчовски. Бойко Борисов днес само каза, че не познавал Илчовски, че и той имал сигнали, както и че ГЕРБ оттегля Ципов като председател на Централната избирателна комисия, защото били попаднали в капан. Госпожо Василева, вие вчера бяхте през цялото време на това, как да го наречем, скандално изслушване. Какво става? В края на управлението на ГЕРБ, жертвите на корупцията придобиват смелост. Очевидно страхът се отива и хората започват да стават по-смели и да разказват това, което са преживяли по времето на този режим. Кое ви шокира най-много? Естествено разказа и съответно реакцията на ГЕРБ, която беше страх, страх, страх. А от разказа имах предвид, кое ви шокира най-вече? От разказа то кое не е шокиращо? Шокиращо е разказа за това какво се случва в следствените арести и в затвора. Издевателството над сексуално издевателство на български бизнесмен, това е немалък скандал. Моя гостенка е Валентина Василева Хеладелфес, лидерка на Единната европейска партия, Единната народна партия. Част от Изправи се мутри вън. След малко ще цитирам по темата коментарите на Атанас Чобанов, който иска Демократична България да сезира европрокурорката Лаура Кьовеши. Ще цитирам и призива на пиар-експерта Любомира Ламанов. Той казва да си върнем на изборите държавата, превзета от една хайка, като един паразит е съсипал всички институции. А утре по тази тема ще ми гостува Виолет Александрова, бившата заместник директорка на фонд Земеделие, да кажа и това, че лидерката на Българската социалистическа партия Корнелия Нинова поиска официално прокуратурата да се самосезира по тези факти, които са наистина шокиращи. Спомнете ли си преди няколко дни как прокурори под строй, събрани с имейли, протестираха мълчаливо срещу закриването, то е проект за закриването на спецпрокуратурата и спецсъда. Точно както мълчаха за 8-те джуджета и намесения в скандала прокурор Франтишек, както мълчат за турски поток и твърдяха, че новичок за Гебрев е бил салата от рукола, а сега, вероятно, Гешев ще продължи да мълчи за пачките и кюлчета в спалнята на Борисов и най-вече за това, че вчера публично беше споменато за, казва го госпожа Василева, сексуални издевателства над бизнесмен в ареста, заснети на видео и показвани за назидание от Борисов. Това достатъчно основание ли е за да бъдат поискани оставки в спецпрокуратурата? Липсата на реакция. Дори
основание ли за искането за тяхното закриване на спецсъда и на прокуратурата, господин Кирчев? А не само оставки, а разкритията и в частност липсата до сега поне на реакция от прокуратурата показва всъщност какво представлява специализираната прокуратура. Един орган, който е много далече от идеята за защита на законността, е една по-скоро репресивна машина, която защитава определени политически и икономически интереси, включително и по начина, по който липсва нейна реакция на едни ужасяващи, бих казал, разкрития. Вас кое ви шокира най-много? Ами това, което наистина издевателството в затворите, всъщност, но това е само един малък детайл от цялата картина, всъщност задържи мерките за неотклонение, продължаващи до безкрайност процеси, голяма част от които все още дори не са започнали, са всъщност един израз на една извънсъдебна репресия, осъществявана от един орган, който е призван да брани законността. За това ще говорим много подробно с моя гост, юристът Атанас Кирчев. От другите теми, шофьорският плаш и Алепу се превърнаха в символ как корумпираната власт в България в продължение на години отстъпва пред алчността, като корупционно си затваря очите пред настъпващия бетон по неповторимите, вижте ги, кътчета на българското Черноморие. А последният такъв случай, но не единствен скандален случай, е нагло нареченият подпорна стена строеж на хотел край Алепу, където преди дни представители на ГЕРБ, водени от кмета на Бургас Николов, който впрочем допусна Росенец, те протестираха и обвиниха за своите грехове в продължение на години. Неясно защо Мая Манолова. Какво всъщност става, госпожо Петрова? Вие следите това от години. Включвал съм ви много пъти и сте гостували. Сега какво става там? Това, което става, чувате шума от срутването на подпорната стена на завладяната държава. И за това ще бъдат отговорни в най-добрия смисъл на думата гражданите и. Защото и с лодка да акостират пред Алепу и с балон да се спуснат или пък да протестират сами срещу себе си, както видяхме в абсурден вариант преди няколко дни, гражданите са тези, които превърнаха Алепу в символ и това, което ще се случи, както именно при вас казахме за първи път, е Алепу ще падне и ще даде пример. Много ви благодаря, Мирослава Петрова от Сдружението Да запазим корал. Ще говорим много подробно изобщо за проблемите по българското Черноморие, защото Алепу наистина е символ. От темите, които следя в денът е, разбира се, пътната безопасност. Появи се един много странен спор между властите в Съединените щати и Тесла за странен инцидент с две жертви и обвинение към автопилота на електрическата кола. Освен това, на този фон Европейския съюз обмисля регулация, която да въвежда изискване за автоматичен контрол и ограничаване на скоростта на колите дори и преди 2025 година, защото, както ще ни обясни Иля Селиктар, автоматичната, да я наречем, спирачка ще бъде въвеждана не само на новите модели, а и изобщо на излизащите коли от новите коли от автозаводите. Вероятно сте чули опитът на статуквото да се укрепи в българския футбол. Този опит предизвика, меко казано, недоумение и неодобрение. Както в УЕФА, така и в ФИФА, като дори Боби Михайлов не беше вписан в търговския регистър, отново за шеф на Българския футболен съюз. Много подробно за това ще говорим утре с Георги Филипов. Само да кажа по повод на COVID-19, че американският президент поиска ваксините да бъдат вече свободни от ограниченията за авторско право, за да могат да се разпространяват много по-лесно и по-евтино в целия свят, което пък, разбира се, фармацевтичните компании приеха с неголямо удоволствие, защото от така или иначе те трябва да намерят пари, с които да финансират своите изследвания. Но това е тема, която ще продължим да следим в следващите седмици и дни, защото лицензиите са нещо много интересно. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Милано с специални поздрави към всички, които гледате денят на живо или на запис чужбина. Да кажа, че тази нощ ще бъде ясно с минимални температури 8-13. Утре ще бъде слънчево, след обяд ще има временно увеличение на облачността, но без валежи. С умерен вятър от юг-югозапад температурите ще се повиши и вече ще бъдат май наистина летни. 26-31 градуса. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха в София, на живо от сайта airsofia.info.
Започвам с показанията в българския парламент, в Народното събрание на един богат агропроизводител, Светослав Илчовски, който стана национално известен за една нощ. Илчовски иска да напусне България и да продаде своя бизнес за милиони, защото натискът, корупцията, кражбата от бизнеса му от страна на властта на Борисов, на ГЕРБ, този натиск е достигнал до нетърпими измерения. Дори до заплахи с сексуални извращения в ареста, с заплахи с действия от наш прокурор, както го била нарекла министърката. Вчера пред депутатите, преди да нахлуят истеричните депутати на ГЕРБ и да му запушат буквално устата, Илчовски разказа коя е Мата Хари, откъде са кюлчетата в спалнята на Борисов, целият запис на агробизнесмена, включително на срамното поведение на чакалите, може да бъде видян във Facebook страницата на Бивол и на Деня. Ето сега 3 минути за това, коя е Мата Хари и министрите като кукли на конци на мафията или на мутрите. Ако предпочитате, чуйте какво се говореше вчера в българския парламент. Това момиче ни разказва, като имаш паричка, имаш повече достъп до много информация. Ни разказва, че са ги почерпили да обслужи премиера 5000 лева, е тия същите да разговарям за тях и тя направила снимките. Защото жирците на любовта гледат къде какво могат да закачат. Най-добрите шпиони в света винаги са били момичетата на платена любов. Та едно момиче на платена любов на такива деца правят на бизнесмени да ни покаже как се управлява държавата. Е, това е смешно, но факт. Тоест в този клип тази жена признава, че тя е направила снимките. Да. И мога да ти кажа и откъде са кюлчета, от кой са всеко едно. Добре, продължавайте. Добре, да бързайте. Само да ви питам, кюлчета тя ли ги е поставила или са били там? Не, били са там. Аз ще ви кажа и кои са подателите на кюлчетата. Ако има достатъчно разследващи органи, могат до 24 часа да получат информация от кой. Слушам ми много внимателно. На един рожден ден на нашия премиер, първия му идва ковчежника, който му помага за така нареченото изпиране на пари. Големи подкупи с магистрали, проблеми с държавата, Иван Пилето. И носи, тук има борса за кюлчета в София, всеки му си купи кюлче, не е никакъв проблем. Широко трябва, ако имаш пари. Носи малко кюлче на премиера. Последен идва един от най-богатите хора в България. Занимава се с минно дело. И носи голямо кюлче. Много по-големо от най-доверения му човек. Ей, Иване, Иване, толкова ли се откъсна от сърцето? Я гледай, цяло какво ми е донел. Не знам, ви го казах. Да, само да попитам, това минно дело вързано ли е с друга голяма строителна фирма за пътя Мездра Ботевград? Не знам, човек. Всеки ден е схема тук. Тук всеки ден е сценарий. Да, има... цол, цол. Да. И третото кюлче, бай Иван добъва едно малко и две големи. Да не е повече от другия. Той все пак има по-големия приятел, трябва да покаже по-голям. Но не ме притесняват кюлчетата. Знаем ли какви са, подарък биеш при премиера и аз да съм. И аз ще купа нещо много скъпо, все пак премиера ма поканя рожден. Притесняваме еврото, кой за какво поръчам. Е, това ме притеснява. Поръчват си ора, играят си игри, правят чудеса. За това нещо, дето ви го разказвам, нарочно плащах пари, губих пари, само и само да мине техното време. Смешни хора. Не ни управляват министри, това са кукли на конци. Управляват ни е такива като Иван Пилето във всички сектори. Пълен контрол. Пълен контрол, какво и каже на тия палячовци, това е. Във всека една сфера. Продадени и съсипани. Е, това сме ние. Във всяка една сфера продадени,
съсипани. Това е разтърсващо обобщение. Преди да говорим с Валентина Василева и с Атанас Кирчев по темата, искам да ви цитирам какво написаха по нея по тази тема във Фейсбук. Първо, Атанас Чобанов. Илчовски е получавал милиони евро пари преки плащания за земеделски площи. Бизнесменът признава, че е отчислявал 7-800 хиляди годишно подкуп на властта, като е бил сплашван и изнудван да плаща. Сплашван от приближен на Борисов с клипове как насилват сексуално Миньо Стайков, който също е обвинен за измами с европари. Сплашван по телефона от министър, принуждаван да прави фиктивни обороти за фирми, за фирма на Иван Ангелов Пилето, който също е бенефициент по тези програми за евромилиони. Това е 100% от компетенцията на Кьовеши. Комисията по ревизиите трябва да изготви официален сигнал до Лаура Кьовеши и да го гласува експресно в петък. От Демократична България сядайте да пишете сигнала, ще празнувате храбростта и след това. Темата предизвика десетки гневни постове, не само срещу Борисов, чакалите му, както го наричат, но и колажи за байставри, за плейтметките и така нататък. Избирам да ви цитирам нещо сериозно, защото си заслужава. Това е поста на Аламанов. Чудовищни неща. Сега човек с името си дава показания пред парламентарната комисия. ГЕРБ протестира за процедура и му запушва устата. Какво трябва да се случи, за да се накара някоя институция да направи нещо? Хора, вече знаете. Вече знаете какво става зад кулисите. Какво трябва още да се случи, за да реагирате? И вие да се видите в подобен клип. Мен да ме видите в подобен клип. Ваш близък да видите в подобен клип. Всеки път ли ще си затваряте очите и ще си мислите, че нищо не сте видели? Какво трябва още да се случи, за да реагирате? Ако дори и само 10% от казаното е истина, прокурори и полицаи трябва вече да нахлуват в офиси и администрации да арестуват. Човек свидетелства с името си и лицето си за чудовищни неща на официално заседание на парламентарна комисия и телевизиите не го въртят. Колеги, сериозно ли? Само си представете подобни показания пред Сенатската комисия в Съединените щати. Какво би предизвикало? Както казах, вече не е въпрос на политика, вече не е въпрос на партии, вече не е въпрос на ляво, дясно, горе, долу. Въпрос на нормалност е. Живеем в ненормална държава, превзета от една хайка. Един паразит е съсипал всички институции, всички канали за реакция, всяка идея за нормалност. Години ще трябват на обществото ни да се лекува от травмите, които страхливото чудовище от криптата остави. Само един начин има, идват избори, да си върнем държавата, казва Аламанов. Валентина Василева, лидер на Единната народна партия, част от Изправи се, мутри вън. Вие бяхте на това изслушване вчера през цялото време. Да. Разкажете малко повече, защото първо, каква беше атмосферата там до идването на депутатите на ГЕРБ? И какво стана след това? Атмосферата започна заседанието. Разбра се, че господин Илчевски, т.е. има един човек, който ще застане с лицето си и с името си пред комисията. И започна изслушването. Депутати, представители от ГЕРБ нямаше. Вие може да си представите, когато този човек започне да разказва тези ужаси, тези потреси. Ние седяхме и го слушахме. Съответно, след не мога да ви кажа колко време, връхлетя господин Манов и цялата, така да кажа, тип като наказателен отряд, агитката от ГЕРБ. Поведението им беше потресно. Това беше един спектакъл, в който близо час те крещяха. Предполагам, че са били в ужас от това, което чуват. Сега можем само да гадаем, ако той е толкова безобидно, защо е била тази реакция. Най-малкото министър Аврамова, ние чакахме на изслушване, тя не дойде, но за сметка на това, чувайки какво говори този човек, тя пристигна. Защото тя беше също цитирана там. Тя казва, аз не ви познавам, на което да. Той пък и отговаря, мога да ви покажа разпечатката, тя му казва, не купувай повече земи и така нататък. Да, защото ще ти изпратя нашите прокурори. Съответно, той тези думи ги потвърди и пред нея. Сега, аз съм политик и работя с документи, не мога така да разсъждавам от дума срещу дума. Дума срещу дума. Т.е. всичко това се нуждаете първо от доказване. Въпросът е, че след това, което се случи при това на комисия в Народното събрание, би трябвало този човек вече да има охрана,
някой да се интересува въобще от него, защото в крайна сметка той даже в някаква степен е направил и самопризнание за извършени неща и в същото време нямаме реакция самосезиране на прокуратурата. Това е поредният път, в който явно прокуратурата не вижда никакъв проблем. Тя не виждаше проблем в снимките на кюлчетата, защото ги нямало кюлчетата. Да, това беше официалното съобщение. Се срещаме с човек, който е готов да докаже сега. Ще видим дали ще успее да го докаже. Кой е подарявал тия кюлчета. Вече оставям на една страна темата, що за подаръци са това. Защото ние знаем, в цивилизована Европа са падали правителства за подарен часовник, за платена хотелска стая и така нататък. А тук при Борисов се размятат някакви кюлчета, той самия не отрича. И прокуратурата не се самосезира, за да направи едно разследване. Истина ли е това, не е ли истина? Вярвате ли на това, което чухте? Като усещане? Отново казвам, аз съм политик и трябва да вадя изводите си от документи. Нямам право да работя с усещане. Не, питам ви, защото вие сте слушала този човек. Все пак имате някакъв опит и може да се прецени дали той говореше искрено. Защото този 3-минутен отказ, който пуснах, си личи, че той е меко казано чешит, че... Той беше абсолютно спокоен, поне външно. Това, което мога да кажа, че ако се докаже и капка истина в неговите думи, това са редица институции, които трябва да отговарят, а редица хора, които трябва да бъдат подведени под отговорност, започвайки от министър-председателя до... В оставка. Министър-председателя в оставка, до дали, клинките, така наречени, на ниско ниво. Дали разбирате за какъв чутовищен скандал говорим? Защото тази история, особено е потресаваща. Всичко друго да е лъжа, но е факт, че Миньо Стайков беше дълго време в затвора. Ако се докаже, че наистина е имало сексуални издевателства на този бизнесмен. Това е безумно. Че това е било записвано и това е стигнало до Борисов и това е било показвано за назидание на непослушните. Да. Защото това, Илчовски това казва. Показаха ми, виж какво става с него, нашия прокурор ще те вкара. Ако дори, аз утре ще включа представителка на Amnesty International от Чехия, за да коментира това. Но само това, защото вие казахте, само едно нещо да е вярно. Едно нещо да е вярно, да. При всички положения трябва да бъдат сигнализирани европейски институции. Смятам, че трябва да бъде сигнализирана и Кьовеши. Трябва да има проверка какво се случва в българските затвори и арести. Защото разбирате, това е чутовищно. Аз като народен представител да изслушвам подобно нещо в комисия. Българския парламент. 21 век, Европейска демократична България. Какво ще стане утре? Защото, впрочем, този скандал беше потулен от трите национални телевизии. БНТ, която се издържа от нашите, на накоплатците. BTV и Нова. Хубаво е да се знае, че камери, поне на BTV, на Нова, имаше достатъчно камери по време на комисията. Добре е тези записи да се видят внимателно. Добре да се проследят и реакциите на... Спасението, че записите са във Фейсбук. Ето аз казах, те са и на биволна страница. Но подробно така в едър план е добре да се проследят реакциите на депутатите от ГЕРБ, реплики. Те бяха много близко. Поне това, питам ви, защото не си личи по тези кадри. Ако щете сигнали, които подаваха така с ръцете си към говорившия и към... Микой. Много от тях. Съветвам така внимателно да се видят тези записи. Говорите за тези депутати. Беше ми странно поведението на бившия министър на вътрешните работи, който дойде и седна зад гърба на този човек. Поведението на ГЕРБ беше мутренско поведение. Това мога да кажа. Дали е истина какво казва този човек, това е въпрос на доказване. Но поведението на тази парламентарна група беше мутренско. Това, което е особено шокиращо е, че всъщност те успяха. Имах чувство, че сте шокирани. Знаете ли, те успяха, да, но успяха. Вече достатъчно беше казано. Всичко беше прозвучало в ефир. Беше излъчено, да. Да, беше излъчено. По-добре, че те подцениха тази комисия, че подцениха и
това, с което се занимава госпожа Манолова, и че не присъстваха в началото. Явно са сметнали, че не е необходимо. Не е съвсем, и че така... те са недостижими, недосегаеми, извинете. И подценявайки, всъщност този човек имаше достатъчно време да говори и всички да чуят какво казва той. И да бъде излъчено. Да. Не е съвсем така, защото по време на пленарното заседание Тома Биков, депутатът от ГЕРБ, каза по повод удължаването на работното време на пленарното заседание. Вие искате удължаване, казва Биков, същевременно ще има панаир след обед на комисията на Майя Манолова. Аз къде да се разкъсам, тук ли да бъда или там. Тоест, те са знаели, мога... че има заседание най-малко. Така, аз не мога да знам те какво са знаели или не са знаели. Mm-hmm. Факт е, че те не присъстваха. Факт е, че всички знаеха. Факт е, че комисията заседаваше абсолютно законно и по всички правила. Комисията имаше кворум. И пак казвам, най-прекрасното е, че тези хора подцениха комисията и гражданите успяха да чуят това, което чуха. Какво очаквате утре да стане? Въпросният господин Илчовски трябва да продължи да говори. Той да, какво очаквам, обеща? Той би трябвало да се яви и утре, поне така е обещал, в комисията и разговор с него трябва да продължи. Също така е обещал да набави още документи, спомена и за записи, които каза, че ще ги предостави. Тоест, надяваме се, че това ще се случи. И какво се оказва, че въпросният Илчовски взриви статуквото много повече от Цветан Василев и от Бошков? Защото тепърва... той е тук с лицето си и е пред вас, да. И е пред нас. Да. Тепърва ще се разкриват много неща, тепърва ще се говори. И искам да посъветвам и министър-председателя в оставка, и ГЕРБ, да свикват с тази мисъл, че тепърва ще се говори много. И тепърва ще излязат много неща от последните 10-12 години на тяхното управление. Има ли и други сигнали в комисията? Има много сигнали, но специално на вчерашния, естествено, се обърна внимание, защото се появи човек, който иска да влезе и директно да говори пред комисията. Тоест, това може ли да предизвика ефекта на лавината? На хора, които виждат? Да, според мен може. Това, което постигнаха и протестите от миналото лято, страхът изчезва. Вижда се, че ГЕРБ си тръгват. И мисля, че ще има все повече смели хора, които, както казах и в началото, ще имат смелостта да излязат и да разказват какво са преживяли по време на този режим. Всъщност, какво показва това, тези данни, които бяха изнесени, това свидетелство? Какво показва за системата, която е била през тези 10 години? Защото утре ние ще говорим за тези невероятни пари, които се изливат в България по европрограмите и се вижда къде отиват. Какво? Вие научавате ли нещо ново? Защото в социалните мрежи казвате ми, да, може би това е първият човек, който застава с лицето си, но всеки познава един бизнесмен, който е бил рекетиран по този начин. Да, има ли нещо ново? И под сурдинка, в крайна сметка, целият бизнес си говори сега. Със сигурност има хора, които се оправят без да дават, но огромната част от бизнеса това е обществена тайна. Че се връщат пари, че се дават рушвети. А трагичното е, когато това нещо се превърне в ежедневие и става нормално, защото ние се бяхме докарали до там, това да бъде всъщност в реда на нещата. В един момент и кюлчетата станаха в реда на нещата, което е вече пълното дъно на държавността, пълното дъно на обществото. Няма да е никак лесно, нито ще е толкова бързо. Но тази кочина трябва да почне да се изгребва от някъде. Аз силно се надявам, че това ще се случи. Тези депутати от ГЕРБ, които нахлуха по време на вашето заседание, казват, че това се правило с цел да бъде подпомогната кампанията вашата на Изправи се, мутри вън. Нека се подпомогна тяхната кампания. Изправи се, мутри вън. Правим това, за което хората са ни гласували доверие и са ни изпратили, защото ние обещахме, че ще изринем тази кочина. Мутри вън не е случайно, нито Изправи се случайно. Ние се изправихме и тръгнахме срещу мутрите. Разбирам ги, много е болезнено, но това е положението. Имат ли усещане, че наистина са се разделили с властта? Отново казвам, първо тяхното поведение. Вчера издава три неща.
Страх, страх, страх. Това е, което със сигурност видяхме всички. Това нещо няма друго обяснение. А те какво ще говорят? Техният популизъм мен слабо ме интересува. Въпросът е, че това Народно събрание е до 11 май. Какво ще стане с комисията? Какво ще стане с сигналите? До когато и да бъде, ние сме длъжни да работим до последния ден, до последната минута. Оттам нататък силно се надявам, че гражданите ще ни дадат отново доверие и в 46-тото Народно събрание трябва да се продължи по същия начин и тази комисия да бъде отново сформирана и в 46-тото Народно събрание и да продължи своята работа. Чисто технологичен въпрос. Какво ще стане с всички тези сигнали, които са пристигнали при вас? Защото имаше и такова обвинение, че някой ще вземе папчицата с сигналите, визира се вас, Майя Манолова и така нататък, и ще си отидат вкъщи. Едва значи ли не, че ще се фалшифицират? Вкъщи, тези сигнали се обработват. Даже и днес, почти цял ден, госпожа Манолова е в стаята на Народно събрание работи. Тези сигнали се обработват и те съответно трябва да бъдат, съответните органи трябва да бъдат сигнализирани, когато бъдат проверени. Има ли досега някакъв знак от прокуратурата, спецпрокуратурата? В смисъл да са влезли в контакт с вас като комисия на Народното събрание? Вие щяхте да разберете. Към момента от тях няма така никакъв сигнал въобще да се интересуват от това какво се случва. Какво очаквате утре при тези консултации при президента Румен Радев, след като ГЕРБ, които казваха продължение на дни, че на тях им се полага председателството на ЦИК и така нататък? Да, беше интересно. Ден преди това Борисов заяви, че е сигурен как неговата кандидатура няма да мине, въпреки че те са най-силни, най-големи, най-могъщи първополитическа сила. Ето тяхната кандидатура мина. Съответно, нали, поредната лъжа, Борисов я оттегля. Очаквам, разбира се, че ще има кандидатура, която първо ще бъде достойна и че ще имаме... Извинете, чия кандидатура? Нека да видим какво ще предложат колегите. Ние имаме нашата кандидатура, която е достатъчно силна, но все пак ние сме шести. Чисто формално, как биха могли да се развият нещата от тези предложени кандидати да бъде, да има... Трябва да бъде избран един. Да бъде избран или да, с жреби посочен? И с жреби. Сега, доколкото се говореше, т.е. миналия път, ако имаше втора кандидатура, щеше да се тегли жреби. Това обаче, за съжаление, не се случи. Но се надявам, все пак, първите три политически сили е сериозно да имат своите кандидатури. Как очаквате да се развие кампанията? Има ли вятър в платната ви? Аз мисля, че все пак има. Ако помните, за миналата кампания упорито се говореше как ще бъде нисък процента на гласувалите, как ще се повтори Румъния и така нататък. Общественото недоволство се оказа по-силно от пандемията. Аз смятам, че и на тези избори общественото недоволство ще бъде също с толкова силно. Изненадана ли сте? Изненадана ли сте от недоволство? И от резултатите, но на предишните избори, защото вие бяхте през цялото време на тези протести. Знаете ли, и ние се притеснявахме. Да, и ние се притеснявахме. И аз бях най-щастлива от това, когато видях, че изборната активност е висока. Това означава, че обществото се събужда, хората се събуждат, държавата се променя. А иначе, 45-тия парламент с какво ще остане в историята? Освен, разбира се, Мика Зайкова, която сякаш го беляза с тази емоционалност. Знаете ли, той ще остане в историята с това, че беше и все още е жив парламент. Ние бяхме забравили какво е да има скандали, какво е да има жив парламент. Затова той в крайна сметка има и тази популярност и тази гледаемост, защото бяхме свикнали за 10 години така да е нотариална кантора с един вътре. Ето, независимо от проблеми, скандали, грешки, ако щете, но парламентът в момента е жив и се върна парламентарната република. Да кажем, не на 100%, но 46-тото Народно събрание се надявам, че ще бъде още по-живо. Там ще искате ли отново да има такава комисия за ревизия? Задължително. Как, плюс Росенец, защото плюс и комисията за спецпрокуратурата. И трябва да има и Росенец, и тази комисия по ревизията. Продължаваме да се настояваме комисията, която да разследва полицейското насилие
на 2 септември и на 10 юли. Всичките тези комисии трябва да ги има отново и те да довършат работата си. Много ви благодаря. Успех, Валентина Василева, Хила Делфес. Продължавам сега с Мирослава Петрова, Атанас Кирчев и след това Илия Силиктар, но преди това реклама. Разбираш какво означава да не те боли глава, едва когато те заболи главата. Спря да ме боли главата. Аналгин действа ефикасно срещу главоболие, болка и температура. Сега е новият Аналгин Макс Аше. Разтворима форма, с приятен вкус и по-силен обезболяващ ефект. Аналгин. Без болка, животът е прекрасен. Аналгин и Аналгин Макс са лекарствени продукти без лекарско предписание за възрастни деца над 10 и над 15 години. Преди употреба прочетете листовките. Нека си признаем. Хората сме доста ограничени същества. Без козина, без ногти, без криле. И въпреки това сме оцелели, следвайки едно обикновено правило. Светът няма да се приспособи към нас, затова трябва ние да се адаптираме към него. Новият Peugeot 3008. Време за промяна. Peugeot. Ние сме експерти в логистиката, но за нас Еконт не е бизнес. Еконт е лична грижа. И когато имате нужда от нас, може да ни имате доверие, че ще надхвърлим очакванията и ще постигнем невъзможното. Защото сме шампиони, на които може да се разчита. И заставаме за думите си с дела и лична отговорност. Да търпиш болката не е геройство. За да не те боли, вземи Темпалгин. Благодарение на комбинацията от двете си активни съставки, Темпалгин премахва болката, успокоява напрежението и има силно и продължително действие при главоболие, зъбобол, ставни и мускулни болки. Не бъди герой, бъди си ти. С Темпалгин. Темпалгин е лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 15 години. Преди употреба, прочетете листовката. Идва времето да заживееш по твоите правила. Отново. Kia Rio те очаква. Просторен, високотехнологичен, икономичен. Сега с големи отстъпки и месечна вноска от 172 лева. Bulls.com. Your digital world. Денят. С Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Ще продължим да говорим по темата за разкритията в парламентарната комисия по ревизия с юриста Атанас Кирчев, но преди това малко за въздух, доколкото може тази тема да бъде приятна. Пряко включвам сега Мирослава Петрова от Запазим Корал. Добър вечер, госпожо Петрова. Какво стана? Какво стана на Алепу? Това е, може би, третото или четвъртото ваше участие в деня. Доживяхме да видим и протест на кмета на Бургас там, на шофьорския плаж. Да. А преди това, това беше един пълен абсурд. Нали? Вече това е ръба на истерията, която предстои и в която, както виждате, просто от потресаващия разказ, който ни припомни вчерашната случка на комисия, просто човек какво може да каже. Така че това е това, което виждаме. Но преди това бих искала да ви върна внимание, че видяхме също нещо много интересно. И то беше една така... Окей, слабо подготвена, но така навреме представена пресконференция в БТА на един човек, който се представи, че ще бъде новия герой, поел Алепу. И тази пресконференция беше изключително характерна с това, че тя се проведе по време, когато той казва се още в съда. Тоест, по всякакъв начин така зад кулисието се опитва да повлияе включително на съда. Това е белег за нищо друго, освен за това. Защото аргументацията на пресконференцията издишаше по всякакви параграфи, като започнем и свършим с това, че видите ли, хотела е така неговото основно предназначение, ще бъде
отново и отново да крепи брега и свлачището. А той крепи единствено завладяната държава и единствено безпардонната корупция, в чийто символ се превърна. Защото и ние тогава попитахме, окей, след като този хотел е конструиран и предвиден за това, ако обичат да зариват подпорното съоръжение и да възстановяват терена, нали така? Но това има ли шанс изобщо да стане? Защото Алепу се превърна наистина в символ на бетонирането на Черноморието. Има ли случай? Защото има и други изоставени ужасяващи, като от война, недовършени бетонни сгради по морето. Има ли случай да е рекултивирано, да се е върнала нормалната природа? Това ще бъде примера, който може да го покаже. Защото, разбира се, за това е необходим проект, за това е необходимо още обществено усилие, отново подчертавам, обществено гражданско усилие, нали, а не просто реакции от друг жанр и друг характер. В този смисъл, след така едно добро обследване, след намеса на експерти, засилен обществен интерес, отново, който да не спира в тази точка, смятаме, че това е възможно. А само Алепу ли ще бъде? Има ли някъде другаде, по, така завършваме, по морето случай, който би могъл да бъде връщане назад? Изобщо не говоря за онзи хотел на плажа и така нататък. Вижте, целият бряг е превзет противоконституционно, включително ограден противоконституционно, както оградата на Корал. Защото свободната стопанска инициатива, с която повечето участници се оправдават, която е закрепена в Конституцията, съвсем не означава, тя не е от категорията на абсолютни права, когато тя нарушава обществения интерес, той би трябвало да надделее. И това са базисни конституционни постулати. В този смисъл ние трябва да освободим един ден. Един ден ние трябва да освободим брега от... Както се вижда на снимката до вас, където е модела на рекултивирането. Много ви благодаря, Мирослава Петрова, да спасим Корал. Ще гостувате пак, защото битката е дълга. Атанас Кирчев, юрист. Два казуса с вчерашните агропоказания и това, което е опит за въздействие на съда по повод на Корал. Но първо, вашия коментар за това, което стана вчера в комисията по ревизии и което много е интересно утре какво ще стане и защо между и какво не стана между двата дни, освен че трите телевизии скриха скандала. Това, което не стана, както вече имахме възможност да коментираме, е, че за сега липсва, има едно шумно мълчание на прокуратурата, на главния прокурор по този казус. Главен прокурор, който иначе е изключително агресивно в подхожда във всякакви ситуации, но вън от емоционалната реакция на тези наистина ужасяващи разкрития, трябва да признаем, че това всъщност е само един детайл, дребен, незначителен детайл, от който илюстрира завладената държава. Завладената държава, те не е завладена от сега. Тя беше постепенно, бавно, през последните 10-12 години, но вече е абсолютно цялостно завладяна. И това, което предизвика емоционалната реакция, са тези груби, наистина мутрински подходи, сплашване, рекет по отношение на всички слоеве, категории, бизнеси, които биха могли да почувстват някаква независимост от държавата. И всъщност подходът е наистина мутренски, като че ли мутренството от началото на 90-те години вече е не като че ли е действителност, то е възпроизведено в подформата на държавно управление. Виждаме министри, които играят ролята на помощници, на рекетьори. Виждаме поне по думите на Илчовски за висши длъжностни лица, ясно кои, които му показват кадрите с идея за сплашване. Смисъл, това е ужасяващо, но всъщност това е елемент от огромната държава. По същия начин можем да цитираме много казуси, като започнем от придобиването на Доган, на ТЕЦ-ове, всичките тези неща, които са всъщност, които предизвикват, би трябвало да предизвикат едно най-малкото проверка от страна на прокуратурата, тъй като има редица данни за извършени престъпления. Разбира се, нищо не следва от това, което е една илюстрация за завладената държава. Надяваме се, че наистина, както
говорещите преди мен коментираха, рухването на подпорната стена на Алепу наистина да е един символ, да отприщи бента на обратното извиване на държавата, връщането на държавата към законността. Наистина това е фрапиращо нещо. Аз не мисля, че има държава, престъпност, разбира се, има във всички страни в най-друга степен, но не мисля, че има друга държава в Европейския съюз, може би дори в Европа, която да е в такава степен овладяна, управлявана и то систематично години наред. Проникнато, туморите на мафиотските проникване са във всички държавни органи. Ужасяващо, когато ги видим в органите, които са призвани да спазват законността. Като казвате това, какъв е шансът Европрокуратурата под председателството, под ръководството на Лаура Кьовеши да се сезира? Защото в цялата тази история има обилното ухание на евросредства. Аз съм любопитен да го видя това сезиране. Ако това стане, надявам се, че ще стане. Това ще е първи случай на активиране на Европейската прокуратура в България. Дали това ще доведе до нещо, нямам представа. Би трябвало. Не, вижте, защото като говорим и сега ще говорим за спецпрокуратурата и изобщо за прокуратурата, нали видяхте, когато избухна скандала с взривовете в Чехия и чешкия главен прокурор и чешкия министър-председател посочиха българската следа, изведнъж прокуратурата откри, че има такава руска следа в България. Беше едно доста комично. Ами комично, но ние живеем в или параноичен. Комично не юридически казано, всъщност това е действително показва до каква степен прокуратурата се е превърнала в маша за политически интереси. Тя всъщност това беше една много очевадна защитна реакция. Очевидно прокуратурата, ръководството на прокуратурата цели да проектира евроатлантически имидж доста противоречива намеса, която противоречеше и на фактите, както видяхме от Гебрев. Да, това е всъщност, но това е модела, ако мога да кажа, това е модела Борисов. Модела Борисов да направи мили очи пред нашите западни партньори, така да се каже, за да не остане да правим това, което правим. Лаура Кьовеши има много голям опит, дори само от Румъния. Значи, Лаура Кьовеши, окей, но всъщност ние ще говорим за прокуратурата, но всъщност европейските делегирани прокурори са всъщност елемент от българската прокуратура. И това е ясно разписано в НПК. До каква степен ще са независими от сегашното ръководство на прокуратурата, предстои да видим. Какво очаквате? Има ли шанс това, което мина на първо четене за закриването на спецпрокуратурата и на спецсъда в правната комисия до 11-ти? То мина само в правна комисия, дори то не е минало на първо четене. Разбира се, че нищо няма да стане в тези следващи 2-3 дни. Това, което всъщност мен ме нещо, което на пръв поглед създава впечатление за хаос в дейността на парламента, но то по-моему и по-своему симпатично. Това е всъщност, както каза преди мен и госпожа Василева. Всъщност България се върна към парламентаризма и това е симпатичното в този хаос в парламент. България отдавна не беше парламентарна република. Преди през последните 10 години парламентът беше една декорация от едни хора, абсолютно хора на конци, които гласуваха по заповед. Не е нищо общо с традициите парламентаризма. Това, което става един жив, жизнен парламент, в който очевидно има много неконтролирани хора, които желаят по своя си начин, както го разбират, да предизвикат промяната. Това е положително и ако успее това да се затвърди в рамките на следващия 46-ти парламент, това ще е наистина началото на края на... И защо е вредно извънредното правосъдие? Доколко извънредно, доколко... Или как да бъде наречено? Спецсъда и специализираният съд, да, специализираното правосъдие, всъщност няма нищо лошо изначално в идеята за специализирано правосъдие. Специализираното е специализирано дотолкова, доколкото тематично специализират в определен вид престъпления. Принципно това е добро. Специализацията винаги е нещо полезно, но стига за това да не се крие нещо друго. Какво всъщност се крие обаче зад нашето специализирано правосъдие? На първо място специализираните съдилища на тях им беше дадена огромна предметна компетентност по корупционни, по всякакви дела за шпионство. Тоест, при един огромен кръг престъпления, които на практика изпразниха общите съдилища от тази компетентност. Особено специфично, което всъщност служи като инструмент за извънсъдебна репресия. Това е престъплението, например, организирана престъпна група. Дори самото участие без да е извършено никакво престъпление, самото сговаряне на двама или повече, на трима или повече души, води до квалификация организирана престъпна група. Появява се специализираната прокуратура, задържа
бизнесмена, неговото семейство, ако деца и така. Ако шестима души си наемат кола и решат да пътуват до морето, те стават организирана престъпна група, дотолкова, доколкото нямат лиценз. Така, просто като шега. Всъщност то не е шега, защото ако... всъщност огромна част от тези известни, макар и спорни бизнесмени, които са задържани, предполагам голяма част от тях все още са задържани в арестите на специализираното следствие, те са всъщност задържани за подобни дела. Пътуваш до морето 6 души и сте организирана престъпна група. И всъщност проблема с специализираната прокуратура е той двояк. Първо, че всъщност те са специализираната прокуратура в комбинация с специализирания съд, превърнаха специализирания съд в един прокурорски съд. Всъщност там има, той е комплектован в голяма степен от бивши випускници на Симеоново, които от учейки за милиционери с профил право, всъщност станаха в момента със съдии и от другата страна прокурори в специализирания съд, стана една изключително неприятна, една много опасна симбиоза между две отстраните, между арбитъра, съда и една от страните в производство. Да. Обвинението, при което всъщност виждаме, включително отстрелния казус с Митю Стайков и други подобни, че всъщност обвиняемите стават напълно беззащитни. С тях може да се случва всичко. Аз, доколкото знам, все още няма приключило дело. Тези прословути дела с обществен интерес, които специализираната прокуратура води, всъщност те се използват чрез мерките за неотклонение, които се контролират от второто ниво от апелативния специализиран наказателен съд. Те затварят и превръщат мерката за неотклонение в една извънсъдебна незаконна репресия. Та репресия продължава по отношение на тия хора 2-3 и повече години. Което ги е смачка ужасяващо психически, освен и физически, и всъщност, както се разбра. Означава... Вие вярвате ли в това, което беше изнесено вчера и което ще бъде изнесено утре? И... На мен това ми се струва... За мен това се вписва в... В контекста на това, което знаем за владената държава, за навиците, менталитета на нейните ръководители. За мен това изглежда, дали всички детали са така или не, но доста от тези неща или подобни неща се говорят и преди, и извън това. А дали да спекулираме малко, дали завършваме главния прокурор Гешев, няма пък да реши в момента, в който бъде назначено служебното правителство, да прогледне ето по тези данни, и по другите. Може би ще дойде сигнал от Барселона. Прокуратурата определено ще се сезира по това нещо. Най-вероятно, поне съдейки по досегашната дейност, най-вероятно просто за да замаже случая. Много ви благодаря, юристът Атанас Кирчев. Сега, обещах ви накрая малко интересни неща, свързани с автотемата. На телефона Иля Селектар от Автопрес 2001. Добър вечер, господин Селектар, колега Селектар. Какво става? Оказва се, че има първо някакъв проблем с автопилота, да го наречем, на Тесла. И втория много интересен въпрос е за това, че Европейския съюз може би ще въведе задължителна регулация на скоростта на автомобилите. Първо с две думи за Тесла. Чуваме ли се? С софтуерното обезпечаване на Тесла. Последният случай е, когато загинаха двама души в колата след удар в крайпътно дърво и колата се запалва. Но там проблема не е толкова софтуера, колкото това, че зад волана на колата не е имал шофьор. Единият от пътниците е седял на дясната пътническа седалка, а другият е седял отзад. И са си правили опити, дали колата може да върви сама. Нещо, което Тесла в никакъв случай не препоръчва. И това обясни самият Илон Мъск, когато каза, че винаги трябва да има човек зад волана на автомобил, за да може, когато има някакъв проблем, да поеме управлението. Тоест, а по отношение софтуера, да. Софтуера е сигурен, това искам да кажа. Да. Всеки софтуер не може да се каже, че е 100% сигурен, защото винаги може да се получи токов удар или вмешателство. Знаете, че няма 100% сигурна техника. Може би само в космоса е 100% и че и нагоре. А по отношение на намерението на Европейския съюз да се направят ограничителите на скоростта задължителни за всички ново произведени автомобили от 2022 година. Това е интересен подход.
С две думи, със сигурност ще се стреснете, когато карате с удоволствие по междуградски път със скорост, да речем, 97 км в час и колата внезапно започне да спира сама. Това е усещането за използване на интелигентна система за адаптиране на скоростта, така наречената Intelligent Speed Adaptation или ИСА. Това въздействие отвънка на колата се прави чрез автоматично задействане на спирачките. Там има в новите автомобили система за аварийно подпомагащо спиране или чрез ограничаване на мощността на двигателя. Европейският съвет отдавна се застъпва за тяхното използване и смята, че те са най-ефективните системи за спасяване на водача. Нито една обаче от всичките предлагани системи до сега не оказа на толкова разделяне на мненията сред потребителите, колкото ИСА. Защото ИСА ограничава скоростта автоматично и самата идея е за задължително ограничение на скоростта е нещо, срещу което много шофьори се противопоставят. Добре, ще следим какво ще стане с тази идея. Когато влезе на обсъждане в европейските институции, ще ви поканя отново. Ще трябва да има и юристи, разбира се. Иля Селектар, пряко от Автопрес 2001. Така завършваме. Благодаря за вниманието и за подкрепата ви. Ще се видим отново утре в 20 часа, когато ще ми гостува Виолета Александрова, бившата шефка на фонд Земеделие. По големия скандал, разбира се, с тези показания на агробизнесмена. Георги Филипов ще го говори за това какво става в българския футбол. Пряко от Прага ще включа Евгения Бернщайн. Приятна вечер и до утре. Това беше Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.